Здравейте на всички, аз съм Тариус и добре дошли отново в The Clashers Tech. Днес ще разгледаме новата кутия на Be Quiet PureBase 500. Пазарувайте в RDS.BG с промокод The Clashers за 5% отстъпка от цялата периферия в сайта, независимо дали продуктът е вече намален. И The Clashers PC за 3% отстъпка при лаптопи и компютри, отново, независимо дали те са намалени. От доста време някои от вас искаха да направя ревю на кутии и в крайна сметка говорихме с RDS.BG и решихме това да бъде кутията, която да ви покажа. Защо точно тази кутия? Тази кутия е новата кутия на Be Quiet от Essential серията им. Това е Mid-Tower кутия, която идва с два предварително инсталирани вентилатора, които са 140 мм, отново на Be Quiet. Това, което мога да кажа за тази кутия, е, че тя е един феноменален продукт като цена-качество. Защо го казвам? Защото много кутии днешно време на по-високи цени предлагат далеч по-малко от тази кутия. А именно тази кутия предлага възможност за монтиране до 360 мм радиатори от предната страна и 240 мм отгоре. Предният панел се маха изключително лесно и това, което е хубавото, е, че самия панел е отделен от платката, която е с предните портове, именно бутона за включване, двата USB 3 порта и двата порта за микрофон и слушалки, жаковете. Съответно, по този начин изключително лесно може да монтирате и демонтирате радиатори отпред, без да ви се бърка предния панел. Отдолу също така има и цял dust filter. От горната страна имаме капак с шумоизолация, ако сте фенове на ниския шум. Но ако случайно искате повече въздухопоток, без абсолютно никакъв проблем, може да смените с mesh филтърчето, което е вътре в самата кутия. Той идва заедно с кутията. Другото хубаво нещо тази кутия е задния панел, който също както предния панел е с шумоизолация. Предният панел е стъклен, като тази кутия има всъщност 6 варианта. 3 варианта са с стъкления панел и 3 варианта са с панел, който също е с шумоизолация. Вариантите, които са стъкления панел, са черен, бял и сив, и също се отнася и за другите три цвята, които идват с шумоизолиращия се панел. Отзад имаме планка, която е за нашето захранване, която изключително лесно ни помага да монтираме захранването. Другото, което е добро на тази кутия, е, че карито отпред за хардовете е подвижно, за да можем още по-лесно да си инсталираме нашия радиатор, ако имаме такъв. Това, което поддържа като капацитет за място тази кутия, са 5 2,5-инчови устройства, хардове или SSD, съответно предполагам, че слагате SSD-та, и 2 3,5-инчови хард диска. Самата кутия е изработена почти изцяло от алуминий, което прави една изключително добра кутия, особено за цената си. Цената на тази кутия е под 200 лева и за нещата, които предлага, наистина често пъти съм виждал кутии, които са много по-скъпи. Това, което тази кутия няма, е RGB. За някой може да е плюс, за някой може да е минус. Лично за мен това е плюс, защото така иначе не съм чак толкова голям фен на RGB-то. Другото, което е може би като минус, е, че самата кутия няма ресет бутон. Това, което имаме, е само бутона за включване. Другото уникално нещо на тази кутия е възможността за кабелния менеджмент. За хората, които обичат изчистени конфигурации, кабелите им да са подредени и всичко да е както трябва, наистина тази кутия е една уникална кутия за кабелен менеджмент. Съвсем лесно можете да си менажирате кабелите. Навсякъде по кутията има място, където да минат кабелите по такъв начин, че отпред те да не се виждат. И в същото време, освен стандартните аксесуари, които идват към кутията, на лисвинските опашки, болчите и така нататък, имате и тези велурените лепенки, с които също можете да заплащате вашите кабели. Няма абсолютно нищо излишно, което да е в нея. Абсолютно всяко едно нещо в тази кутия е много добре измислено. На мен лично наистина страшно много ми харесва тази кутия. Това може би е и любимата ми кутия за цена под 200 лева. Много бих искал да разбера какво е вашето мнение долу в коментарите и бихте ли искали аз да направя билд с тази кутия. Лично аз възнамерявах да направя такъв, но
Искам да разбера дали и вие проявявате интерес. Също така мога да направя видео, където да видите само как изглеждат компонентите вътре в самата кутия. Тъй като специално за това не ми остана особено време, но да, бих искал да разбера вашето мнение долу в коментарите за кутията и искате ли да видите билд в нея. Примерно как се държи с водно охлаждане, как се държи с въздушно охлаждане, как е без горния панел, който е за шумоизолация, ами с панела, който е за въздухопоток. Бих искал да разбера какво мислите за кутията като цяло. Ами това беше от мен за днешното ревю до начерта пръв поглед. Това, което остана, е да ви пожелая весело посрещане на новата година. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се видеото да ви е харесало и да ви е било полезно. Ако е така, може знаете какво направите. Така че ще се видим вече след нова година. Чао от мен и до нови срещи!